15 минути преди 9. Отново апелираме да бъдете днес внимателни на пътищата, защото една немалка част от тях са заледени заради минусовите температури. За пътища говорим и в следващите минути. Автомагистрала Хемус е с висок риск от настъпване на тежки пътно-транспортни произшествия. Това е извод в доклад на експерти от Института за пътна безопасност. С още информация по тази тема включваме сега Стоян Георгиев на място от автомагистралата към теб. Стояне, здравей! Здравейте, колеги, намирам се на автомагистрала Хемус на Витиня и до мен е авторът на доклада Методи Стилянов. От него ще разберем какви проблеми са открити на автомагистрала Хемус. Добро утро! Добро утро! Ами, това, което ние посочихме в моят доклад, което посочих всъщност е, че автомагистрала Хемус е с висок риск от възникване на тежки пътно-транспортни произшествия. Причината е, че множество от елементите на пътя са компрометирани. Това може да се обясни единствено и само с липсата на контрол. Както може да видите, дори и тук. Намираме сега на отбивка, която по някакъв начин дори напомня на тази на Струма. Ето тук, откъдето се намира камерата, до нас е място, където се спират автомобилите, тук е мантинелата, тук е пътя. Абсолютно, затова избрахме това място, защото то наподобява Струма. Тази отбивка не е обозначена, водачите не са информирани за това, което се случва, което отново посочва, че присъства липса на контрол върху управлението на трафикопотопка. Тези причини със следствие на зависимости между стопанина на пътя и фирмите, строителните фирми и отговорните фирми за поддържането на магистралата. Няма как да очакваме политиките, транспортните политики да бъдат реализирани от две различни ръце. Разбирате ли? Към момента АПИ се намира в Министерство на регионалното развитие. Ние вярваме, аз вярвам, че то трябва да бъде преместото по шапката на Министерство на транспорта, защото ние получаваме повече и повече от същото. Дефицити са дефицити. Може ли да дадем най-общо от проблемите, да ги дефинираме като свързани с настилката, с мантинелите, с маркировката? Какви са типовете проблеми, които ви открихте? Типовете проблеми са, да, абсолютно. Настилката е в окаяно състояние, както видяхме в предишният участък. Множество напуквания, водата прониква в носещите слоеве и съответно се получава деформации. Там също има възможност за задържане на вода, аквапланинг и загуба на контрол от моторните превозни средства. Маркировката е под занижените норми, под допустимите норми, което при нощни условия уморява водачите. И вследствие виждаме множество отблъсъци и удари в мантинелите, които не биват поддържани и не биват отстранявани. А тези, които са отстранявани, биват модифицирани. Въпросът е защо този процес не се контролира. Не ли въпроси на пари? Ние се намираме на място, където амплитудата сега е минус 19, лятото е до 40-60 градуса амплитуда. Това не прави ли много трудно и действително много повече да се поврежда пътя? Какво е решението? Въпросът не е само до пари. Въпросът е до контрол, до инженерен контрол. Затова не имаме хората, затова не имаме инженери, иначе щяха да не имаме финансисти. Не смятате ли така? Така, с настилката специално вие какво открихте на места? Има ли места, където достатъчно скоро е ремонтирано и също време тя е компрометирана? Да, абсолютно. Има такива места. Ние ги наблюдавахме, както вървяхме насам. Това се получава от тежкия трафик и пукнатините, които са наблизо. Както ви казах, водата прониква по тях. Дори и новите участъци, които биват ремонтирани, подпочвените слоеве биват компрометирани от водата и вследствие на натоварването деформацията се получават и при тях. Няма как да ги предпазваме, ако не работиме върху по-мащабно. Не може да работим на парче. Какво се случва сега с доклада, който вие сте направил? Какъв е неговия път? Ще бъде ли предоставен на властите? Те биха ли се съобразили с него? Защо имате ли такава комуникация? Да, ние сме го предоставили на властите. Представили сме го на Министерство на регионалното развитие. Представили сме го и на АПИ. И искаме да ангажираме една дискусия, в която да бъде продължена идеята, че АПИ трябва да бъде преместена под Министерство на транспорта. Отново искам да повторя и да го потвърдя. Няма как транспортните политики да бъдат реализирани от две различни ръце. Благодаря ви. Чухте, това е накратко анализа на Института за пътна безопасност за проблемите, които са открити в инфраструктурата на автомагистрала Хемус. Стояне, много ти благодаря за това включване. Надявам се, че са чути всички тези забележки, които направихте, тъй като, както и вие отбелязахте, участъка напомня на този на злополучния на автомагистрала Струма, така че мерки трябват задължително.